От 1 януари 2026 година законната лихва за просрочени задължения става по-ниска. Тази информация е изключително важна за всички длъжници по изпълнителни дела, длъжници с просрочени задължения, както и за всички потребители, които са или възнамеряват да бъдат клиенти в потребителски кредит. Считано от 1 януари 2026 година, законната лихва за забава за просрочени задължения ще бъде изчислявана по нова формула. Тази формула е следната: лихвения процент по основните операции за рефинансиране на Европейската централна банка плюс 8 пункта. Досегашната формула беше основният лихвен процент на БНБ плюс 10 пункта. Какво означава това? Лихвеният процент по основните операции по рефинансиране на Европейската централна банка е изключително близък до този на основният лихвен процент на БНБ. И това, което се случва, е всъщност, че законната лихва за забава за просрочени задължения през следващата година може би ще бъде около или дори е възможно да бъде и под 10%. Досегашният процент варираше между 12 и дори до някой път 14-15%. Това означава, че всички длъжници трябва да следят стриктно дали частните съдебни изпълнители изчисляват правилно процента законна лихва, който е върху техните задължения. Също така всички потребители, които искат да изтеглят потребителски кредит, трябва да знаят, че годишният процент на разходите не може да надвишава този нов 5 пъти размер на законната лихва, което ще бъде около или под 50%. Размера на законната лихва, разбира се, ще бъде публикуван отново 2 пъти в годината, през януари и през юли месец. Изключително е важно, ако вие сте длъжник и имате просрочени задължения, да следите дали всъщност са изчислени правилно тези законни лихви, защото те никак не са малко.